Здравейте и добре дошли в канала ми. Вече съм на пролетна вълна и се чувствам изключително щастлива. Идеята за днешното видео дойде от вас и от вашите съобщения към мен. Колко много ви харесват продуктите, които съм ви препоръчала и реших, че предстои 8 март. Мисля, че сега е най-подходящото време да направя видео с любими продукти. И то не само за гримове, но и за дрехи, за парфюми, за неща за хапване дори. Надявам се да ви хареса. Пожелавам ви приятно гледане! Ще започна с козметиката и по-точно с гримовете. Напоследък съм на кремообразна вълна. Използвам повече кремообразни продукти и по-малко пудра и се отразява доста добре на кожата ми, тъй като много често пудрата запушва порите ми, особено в ето тази зона тук и се появяват ужасни дълбоки пъпки. Съжалявам, че го казвам, но е истина, забелязала съм го, когато използвам повече пудра, особено когато я нанасям с гъбичка или тампонче, тогава се запушва най-много кожата ми. И затова напоследък съм решила и го правя вече, да използвам повече кремообразни продукти, така че стиковете от Fenty Beauty влязоха в употреба в последните месеци и съм супер доволна от тях. Не знам защо ги бях зарязала, но сега съм много-много щастлива с тях, както виждате, и в момента грима ми е направен почти изцяло с тях. Добавих само един кремообразен руш от Tom Ford, който всъщност се води хайлайт, но е с розов цвят и затова го използвам като руш. И го смесих с стика от Fenty Beauty. Получи се много красиво и свежо според мен. Имам тъмен стик, с който контурирам скулите. Светлия нанасям в зоната под очите върху коректора. И този, който е блестящ цвят, нанасям на буските с четката, с която съм нанесла фондютена и се получава много естествено и много красиво. А като говорим за коректори, всъщност в момента най-любимите ми коректори са Stay Naked от Urban Decay. Преди години знаете, че много харесвах Naked Skin отново от Urban Decay. После някакси му мина модата, хората започнаха да използват много по силно покривни коректори и аз също се бях качила на този влак. Но в момента много ми харесват тези, защото хем покриват, хем са по-леки, не са покривни като Shape Tape, например, от Tarte, но са достатъчно покривни. Използвам един, който е по-тъмен, в цвят 50NN. С него прикривам ето тук само, където са тъмните кръгове и след това просветлявам с по-светъл цвят, който е 40NN. И съм много доволна от тази комбинация. В момента също съм с нея. Мисля, че прикрива достатъчно. Ако не ми е достатъчно светло, както ви казах и преди малко, използвам светлия стик от Fenty Beauty и се получава много красиво. Фондютена, който ще спомена днес, използвам от съвсем скоро, но се нареди веднагически сред любимците ми, защото в момента, в който започнах да го използвам, започнах да получавам страшно много комплименти за грима си и не можех да повярвам, че толкова много ми харесва. Знаете, че в последните месеци използвах Stay Naked от Urban Decay, също и NARS, фондютена, който ви препоръчах толкова много и много от вас ми писаха, че всъщност са си го купили и са адски доволни. Все още го харесвам и използвам, но в момента ми е една идея по-тъмен, затова и всъщност преминах към този от YSL, All Hours се казва и се води матов, но аз не забелязвам да е чак толкова силно матов, а и единствения фондютен, който стои без да лъщи на кожата ми, това е Fenty. Всички останали трябва да се сложи пудра на тях, за да не са толкова лъщящи, но както казах, в момента съм на вълна сияйна кожа и на мен това не ми пречи. Отгоре слагам съвсем малко пудра и изглежда прекрасно и много естествено на кожата. Не се забелязва, моят цвят е B30. Не знам как го оцелих онлайн, но мисля, че пасва перфектно. Любимата ми пудра в момента е от Charlotte Tilbury. Не знам кой гледа влога, в който бях в Париж, за да се срещна с Huda Beauty, но тогава си взех тази пудра, защото 2 години се каних и не си я купувах, защото е 48 евро или нещо подобно. Струваше ми се страшно много за пудра, но сега виждам защо е такава цената. И по принцип Charlotte Tilbury са малко по-висок клас козметика и са по-скъпи, но не е само заради опаковката или заради името. Самият продукт е много добър. Има достатъчно покритие, без да запушва порите ми. Това, което не ми харесва, е, че имам чувството, че е по-малко продукт от
има по-малко продукт от останалите ми пудри, защото съм накосан вече да видя дъното й, а не я използвам толкова често, даже напротив, пазя си я за по-специални случаи. Нанасям съвсем малко на челото, както и ето тук в тази зона от тази пудра, а прахообразна използвам ето тук, просто за да заключа коректора. Името на пудрата е Airbrush Flawless Finish и цвета е 2 Medium. Имаше Light, Medium и Dark и аз, разбира се, избрах Medium, винаги съм по средата, знаете това. Много съм доволна от избора си и като цвят, и като абсолютно всичко, тази пудра определено си заслужава. И докато говорим за пудра, включвам се с една четка, която си взех съвсем наскоро, но тъй като преди това използвах четката от колекцията на Jaclyn Hill и Morphe, но тя е огромна, наистина много голяма четка и не ми беше достатъчно удобна, плюс това взимаше много излишен продукт и мисля, че точно за това тази пудра толкова много се разрони и стигнах дъното, защото тази четка правеше прах абсолютно навсякъде, докато тази е много-много мекичка и не се случва това с нея. Тя се води четка за руш и от Real Techniques, взех си от Remedium, просто валеше навън, влязох съвсем случайно и излязох с минус 70 лева без да се усетя. Просто харесах толкова много неща и реших да ги взема. Четката се казва просто Blush Brush, но на мен ми е твърде голяма за руш. Аз използвам по-мънички, прецизни четки, с които мога да нанеса точно в зоната, в която искам. А тази пудра покрива точно пространството, което искам ето тук в тази зона и ето тук на челото. Супер доволна съм от нея. Още една нова четка, която е от комплект на Sigma. За първи път пробвам техни четки, но съм изключително впечатлена. Четките са с много интересни форми и са общо 4 в комплекта, но аз най-много си харесах тази, която използвам за нанасяне на коректор. В момента използвах само една единствена и тя беше от NYX. Продължавам да я използвам, дори днес съм я използвала, но тъй като понякога отнема време, докато почистя четките си или пък съм ги използвала по време на пътуване, искам да си имам втори и дори понякога трети комплект, който да мога да започна да използвам, защото почиствам четките си на всеки 2 използвания, някои хора си ги почистват на всяко едно, на мен лично ми се струва невъзможно и затова най-често на 2 използвания ги почиствам. Тази четка пасва просто перфектно ето тук и в зоната под очите и ето тук до носа, така че мога много прецизно да нанеса и да прелея коректора, който съм нанесла. Супер удобна също и за контуриране на носа, ако съм използвала отново стиковете от Fenty. Косъмчетата са много меки, не засмукват продукт, просто съм много впечатлена от Sigma и вече виждам защо толкова години са на пазара и продължават хората да ги използват и да ги харесват. Следващия продукт е Highlight, който е задължителен за моята сияйна визия, която искам да постигна напоследък и този е от Tom Ford. Не съм очаквала дизайнерски продукт. Обикновено гримовете на дизайнерите не са чак толкова добри, не са чак толкова пигментирани и затова не очаквам толкова много от тях. Изключително впечатлена съм от продуктите на Tom Ford и виждам, че си плащаш не само за опаковка и име, както при Charlotte Tilbury, но и за самия продукт. Този хайлайт е супер заслепяващ. В момента съм с него, в Истанбул бях с него и последните няколко дни, откакто го имам, всъщност го нося и получавам много комплименти напоследък за грима си и е много странно, защото напоследък нося много лек, ежедневен, натурален грим, но всъщност на вас ви харесва много повече от тежкия грим, който аз понякога много обичам и съм на едни такива вълни, тъй като през януари месец почти не носих грим, бяхме на ваканция, знаете, на топло, надалеч и исках да си почина от всичко това. Просто когато се завърнах, имах нужда да нося цветен грим, да нося мигли, да нося много грим. Преминавам през такива периоди и мисля, че той в момента приключи и може би защото вече преминавам на пролетна вълна, времето е малко по-топличко и ми се носи много-много по-лег грим и се радвам, че и на вас ви харесва. За визията си днес и всички останали пъти смесвам и двата цвята. Знам, че има такова дуо, в което едното е руж, другото е хайлайт. За съжаление не беше наличен и затова си взех този, но пак съм изключително впечатлена. И много ми харесва това, че си има джобче, в което мога да го припера и да се чувствам спокойна, когато го сложа в несесера си. Фиксиращия спрей, който използвам, е супер неочакван и случайен според мен, защото
много малко хора съм виждала да го използват. Той е от Марио Бадеско, като те са марка за грижа за кожата. Този фиксиращ спрей, който е с алое, билки и розова вода, е много-много нежен и приятен на кожата ми. Единственото, което не ми харесва, е пулверизатора му, защото пръска малко неравномерно. Аз съм си свикнала с All Nighter на Urban Decay и с фиксиращия на Анастасия, които пръскат перфектно. Но аромата му е много нежен, той самия е много нежен върху кожата и тъй като в момента тя е, моята кожа е доста суха, затова много ми харесва, защото е хидратиращ. Може да се използва преди грим, може да се използва върху грим или просто за освежаване през деня. Няколко часа след като сте направили грима си. И чрез него се впускаме към грижата за кожата и други такива подобни продукти. Ще започна с душ гел, който е от Bioderma и е за суха кожа. Атодерм е серията и това е първата опаковка, всъщност, която използвам от декември насам. Не съм използвала чак толкова много, като се замисля, но и аз доста пътувах, а не съм го носила на пътуване със себе си до сега, защото опаковката е малко голяма. Най-вероятно имат и мънички, но аз по-скоро съм си взела, имам и още една огромна опаковка, която ще влезе в потреба след тази. Ще продължавам да го използвам дори и лятото и може би през цялата следваща, не следваща, вече сме 2020, през цялата година, защото е много нежен, аромата е много приятен, мирише ми на спа и дори напоследък този аромат ми допада повече от плодовите и цветните аромати на предходните душгелове, които харесвах да използвам. Измиващия гел за лице пък, който използвам, е от La Roche и е от серията Effaclar H, което е много важно да се подчертае, защото има друга серия Effaclar, която пък е за по-мазна кожа и изсушава много. На мен тази серия не ми върши работа и кожата ми става изключително раздразнителна от нея, но пък тази е хидратиращата серия, хидратиращия вариант на серията и е перфектен за мен в момента. Както ви споменах, кожата ми е доста суха и опъната, но този гел е супер. То даже не е гела, е под формата на мляко, между другото. Много е нежен, успокояващ и почиства добре кожата ми. Следващата стъпка след него е хидратацията. И в момента използвам отново от La Roche техния нов серум, който се оказа много впечатляващ. Не само, че опаковката му е много по-модерна. Знаете, че техните са супер изчистени и са си типично медицинска козметика, която се продава в аптека. Но този серум е в супер сладка опаковка, обожавам продукти с пипета. Има нещо в тях, което ме привлича много, но той е много гъст продукт. Дори е трудно да излезе от пипетата. Виждате колко е гъст, не знам дали се вижда. Мирише ми на Шанел и това ми харесва всъщност, че уха е една по-луксозна козметика, която не е медицинска всъщност. И това ме кара да се чувствам много приятно, особено сутрин. Нанасям него, изчаквам да попие и след това нанасям хидратиращия крем от Pixi, който се води Rose Ceramide Cream и е много гъст и много силно хидратиращ, така че ако сте с мазна кожа, няма да ви бъде подходящ, но тъй като няколко пъти вече споменах, че кожата ми в момента е по-суха. На мен ми е перфектен. Нанасям го и сутрин, и вечер. Виждате, че тази опаковка е на косъм да свърши, но вече имам втора в шкафа си и чака тя да бъде отворена. Не знам дали ще направя пауза, може би ще направя, защото имам и други интересни хидратиращи кремове, които искам да пробвам. Например, този на Kiehl's. Много, много искам да го пробвам и може би ще отворя него след като тази свърши, но няма да се забавя с отварянето на втората със сигурност. Нещо много, много случайно. Четка за зъби. Бранда е швейцарски, Cura Prox се казва и пуснах стори, незнайно защо, просто след като бях в Remedium, реших да покажа какво съм си купила в стори. Инстаграма ми крашна, не се шегувам, толкова много хора ми писаха, че когато отворих съобщенията, просто Инстаграм излезе автоматично, затвори се. Имаше хора, които са заболекари, имаше деца на заболекари, имаше хора, които работят в аптека, имаше и хора, които не са свързани изобщо с това нещо. Просто обикновени потребители, като мен. Но всички те бяха единодушни, че това са най-добрите четки на пазара. Аз
Странно, но не съм ги чувала. До момента използвах само Sensodyne и може би LGDium от време на време, но като цяло Sensodyne са ми най-любимите четки за зъби. Докато не пробвах тези, в момента съм с софт, мека четка. По принцип имат и супер софт, които са още по-мекички. Може би следващия път ще пробвам тях, но съм много впечатлена. Единствено, честно казано, не ми е много удобна дръжката, докато тази на Sensodyne е перфектна в ръката ми. Тази малко странно се върти, но косъмчетата са супер. Видях, че имат и пасти за зъби и аз първо към тях се бях насочила. След това видях, че има само четка. Четката за зъби е 8 лева или 9, нещо такова. Но в комплект с паста за зъби бяха 29 и ми беше много странно, защото пастата за зъби струва 20 лева. Дали прави чудеса? Това ми е много интересно. Ако някой от вас я е пробвал, ще се радвам да сподели. Постоянно получавам съобщения с желания за видео с моята колекция парфюми. Не знам дали ще направя такова видео. Със сигурност наближава момента, в който ще направя видео с моите любими продукти. Това ми се струва, любими парфюми, това ми се струва много по-полезно. Но днес ще ви споделя само за един аромат, който не спирах да използвам през февруари и това е аромата от YSL отново. Напоследък много често използвам този бранд, но това е първия луксозен бранд, който съм си купила продукт изобщо нещо. Беше едно червило, много дълго време си мечтаях за тези червила и накрая, когато се здобих, си го пазих дори след като свърши. Не са много парфюмите, за които ще получа въпроси, когато се кача в такси или вляза в магазин от някакви напълно непознати хора, но с този парфюм се случва това и знам защо е. Аромата е прекрасен, много е секси и е подходящ както за през деня, така и за вечерта. Опаковката е много ретро. В момента знаете, че всичко ретро е на мода. И ми изглежда като парфюмите, които мама използваше, когато аз бях дете. Може и това да ме привлича към него, но е супер шик, супер изчистена. Просто ако имате някъде възможност и минавате покрай магазин за парфюми, помиришете го и ще си помислите за мен. Спокойно, не остават толкова много неща. Знам, че вече доста неща показах, но има още няколко, които искам да споделя. Това е един супер балсам от Nuxe, който е нещо като вазелин, но много силно ароматизиран. Използвам го за лакти и колене, защото знаете, че там кожата е доста по-груба и много често изсъхва. Толкова много, че е трудно да се хидратира, дори всеки път да нанасяме крема за тяло, който използваме там, не е достатъчно и затова аз използвам този балсам. Аромата си е типичния за Nuxe. Мисля, че ако някой е имал техен продукт, веднага ще си го представи в главата. Марката се предлага в повечето по-големи аптеки, така че е лесно достъпна. Но можете да го погледнете, ако имате някакви такива проблеми. Моите лакти винаги са много сухи, коленете не толкова, но лактите обикновено са. А сега са супер хидратирани, откакто използвам този балсам. И за да разнообразим малко, ще споделя и няколко дрехи, които не спирах да нося. Може и да съм ви омръзнала вече с тях, но това ще е един от последните пъти, които ги виждате. Ще спра малко да ги снимам, защото знам, че понякога става досадно, но аз съм си такава. Когато си купя нещо ново, не спирам да го използвам и да го нося, просто защото в момента съм адски влюбена в него. Така е с розовото пълто от Бершка, което не спирам да нося, не спирам да показвам и вие не спирате да ме питате откъде е. Изключително меко, изключително топло, подхожда си с много тоалети и затова не спирам да го нося. Особено в комбинация с ето този пуловер от Kenzo, който може би е най-дея по-скъп. Така е, защото е Kenzo, но си личи качеството и толкова е сладък, толкова е свеж, просто е перфектния за мен пуловер, поне така си мисля аз. И другото нещо, което не спирам да нося е анцуга от Calvin Klein, който вече ви показвах 100 000 пъти, но е толкова удобен и не си бях купувала анцуг от 2015, когато последно, може би беше първи и последен път, може да се каже, си купих анцуга от Victoria's Secret. До ден днешен си го нося, много ми е удобен и съм много щастлива, че го взех и съм сигурна, че в следващите 3-4 години ще бъде същото и с този, най-вече защото цвета му е такъв, че мисля, че няма да има проблеми да си го нося след 4 години, а не розово или нещо крещящо.
перфектният цвят, перфектната форма е, мога да си го нося и отделно долнището с нещо друго, горнището с нещо друго. Много-много съм щастлива от него. Последни две неща. Бисквитки, които са без глутен и без лактоза. Водят се крекери просто, солени са. Аз предпочитам солените неща, ако трябва да избирам какво да си хапна сега. Винаги ще избера соленото пред сладкото и затова се добият, когато огладнея. Предпочитам да хапна нещо солено, като тези бисквити. Почти вече ги няма. Има на дъното някакви наранени останали трохички от тях, но са толкова зарибяващи, най-зарибяващите бисквити на света са. Отново са от Remedium и ги взех импулсивно, без изобщо да се усетя, просто ги видях, доядоха ми се такъв тип крекери. Всички останали бисквитки там бяха сладки и аз, разбира се, се спрях на тези и съм много щастлива от избора си, даже ще отида да си взема още, защото супер е, когато редактирам видео и вече съм супер зомбирана, не мога да стана, не мога дори да си светна лампата, защото става тъмно. Те са до мен и си хапвам по-малко. И последното нещо, което искам да споменя. Последното нещо, което искам да спомена, са витамините за коса от Sugar Bear Hair. Виждам коса, която расте. Това, което се чудя, е дали е от тях. Вече изядох една опаковка. Те са желирани и се хапват, за това така казвам. Но са най-вкусните витамини, които някога съм яла. Дори ми се иска да хапвам по-повече, защото са като желирани бомбони. Имат цинк, биотин и много витамини. От Beauty Base ги поръчвам и пристигат много бързо и лесно. Стига поръчката да е над 75 евро, защото под 75 евро пристигат с български пощи и много често пратките изобщо не пристигат. Затова винаги гледам да е над 75 евро поръчката. Може да се комбинирате с ваши приятели. И така тя пристига с куриер и имате проследяващ код, чрез който винаги можете да видите къде е поръчката. Но в момента имам толкова много растяща коса и се чудя дали е от това, че махнах екстеншените на стикери, които когато махнах ми падна коса и предполагам, че сега расте нова и се чудя дали е от витамините, дали е от това, че ми е паднала много коса и сега се възстановява. Със сигурност те помагат. Започнала съм втората опаковка и най-вероятно ще си взема и трета, защото повечето от вас казаха, че чак след третата има ефект. И така пише и на сайта, така че най-вероятно ще взема. 30 или 35 евро някъде там имаме цената, така че можете просто наведнъж да си ги поръчате 2 или 3 опаковки. Така хем ще сте запасени, хем ще можете да направите поръчката над 75 евро. Това бяха моите любими продукти за месец февруари. Надявам се, че ви е било приятно да прекараме сутринта заедно. Пожелавам ви един великолепен ден и уикенд. Надявам се времето да остане все така приятно и топличко вече, да идва пролетта. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате и да се абонирате за канала ми. Долу в описанието ще сложа и линк към giveaway с продукти на Moroccan Oil в Instagram. Така че ако искате, можете да се включите. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!